Когато нощта притихне над нивите, а небето се отвори като древна книга, се ражда светлината, която от векове пази земята и труда на хората. Вижте как слънцето се ражда от светлина, символ на живота, на надеждата, на плодородието. Днес небето се превръща в платно, а светлините разказват древна история за земя, която храни, за труд, който благославя, за хляб, който събира хората около една трапеза. Нека неговият златен кръг да озари нивите и домовете ни, да пази труда на хората и да ни напомня, че всяка жътва е победа на живота. Добре дошли на фестивала на бялата жътва в Тервел. Празник на земята, на светлината и на хляба. Фестивалът на бялата жътва. Не просто традиция, а мечта, оживяла тази вечер. Обичаме те, Тервел. До нови срещи!